Здравейте, това отново съм аз, Атлиакс. Всъщност няма го казвам, и ми знаете канала, аз съм просто Атлиакс в Майнкрафт и днес ще направим официално петият епизод на нашия Modded Survival. И да влезаме, да започваме. Последния път бяхме до другото село, затворихме даже един вилиджър. Човек може да се обърка, да го затворихме. Сериозно? Ето, тук го затворихме, даже за да му е по-сигурно. Пазихме от зомбитата, направихме си ведицата. Бляшмитницата в това село не съм я проверявал и всъщност явно съм бил тук. Вече почвам да губя представа, защото аз снимам много видеоклипове и това го правя предварително и принципно качвам едно на ден или ако ми се освободи малко повече време, мога да кача даже и две. Що се отнася до това село, аз, тъй като не живея в него, проявявам интерес да им открадна книгите, за което изобщо не съжалявам. Всъщност ще видя дали книгите, когато са в мода имат някакво приложение, и изглежда, че нямат. Може да си направя само крабграйден, просто трябва да натисна G-то. Явно нямат приложение, но пък трябва да отида до близкото езерце, аз така му викам, за... Кажете ги де. Сепи. Трябват ми сепи. Да, звучи странно. Така казвам, но наистина трябва сепи. А тук няма и ще си остана без сепи. Просто спешно ми трябват сепи, много спешно. Защото има един мод, в който мастилото може да ми влезе в голяма употреба. Но тук едва ли ще открия. Просто невъзможно. Ето, няма ни пукната сепия. Те са в океаните, аз тук съм на безкрайно поле, кой знае кога ще намеря океани. Няма това положение. Аз да се връщам, хлябът ми за много бързо да свършва, защото може би тичам на спринт, това е в почти целия survival. Съм тичал на спринт повече, отколкото съм ходил. Всеки survival е така. Мисля да се направи тук един риболовен кът, но първо мисля да разширя мястото, за което трябва да се върна за лопата, ще ми трябва и кофа и много пъти да се разхождам до тук, но ще си струва. Така, тъй като ми трябва още хляб, ще взема наистина целия луд от целото, защото не спешно ми трябва. За хляб! Що се отнася до тази дъска тук, нека си стои. Патица, но... Кой има пука? На майнкрафтерите може би, т.е. на мен. Добре, и да знаете, че днес мога да снимам на лига. Споменах, днес е последния ден, много се нервирам. Утре изобщо не се почва училище, не е малко. Не влипва гадно след толкова така голяма вакансия, да почте е така училище. Гадно просто. И това е последната градина, от която има в селото. Има и още, но те просто не са зараснали. Мога да събера и те за моркови, защото не ми се връща пак за храна. О, всичко е израснало тук моя града на воля. Храната не е толкова... Не ми пука дори да изгубя храна толкова.
толкова. Все пак разполагам с около 7-8 градини в селото, ако не и повече, няма се правят труда да ги броя. Просто градините са много и вероятно мога да оцелея. Така. Морковите пак ще ги запазя със себе си като резервна храна, що се отнася до този един стак. Ще ми стигне някъде за не знам колко хляб. Последния път ми стигна за колко беше 20 на 30 на 17, да, 20 на хляб. 34 хляб, 47 моркова и тези книги ще видим какво ще ги правим. Сега това, което обещах, не знам, що е излязло, трябваше първо да мисля. Кофите и ми трябва един шовел, шовел, може да се произнася, не знам, аз съм доста зле в произношението. И да отида да го разширя. Мен не ми строили времето много бързо. Все вижте как ми носи место. Трябва да лягам. Сигурен съм, че да. Опа! Айде отивам в другата стая. Котен съм. Извинявайте, това е котката ми. Мислех да изолирам другата стая да ми пречи на клипа, но тя си е много послушна. И ще й дам лакомство, ако не ми пречи на клипа. Така, обаче ще поема цялата захарна тръстика в себе си. Не трябва. 6. Добре, да започваме. И да, аз обещах, че от този епизод ще сме с телепат мода, но не ме съдете, наистина забравих да го инсталирам. Просто съжалявам, че така се получи. Даже може и сега да паузирам и веднага го поставя. Много е лесно става за буквално една минута и може да се получат нещата. Тя шовел ще свърши. Трябват ми поне 3 такива за да разшири цялото езеро, с като планове имам. Ей такова горе-долу искам да стане, бонус това като го мина още един път с лопатата. Ще е идеално просто. Но ще ми трябва дърти се пак. И... Опа! Опа! Добре, разширихме го. Сега трябва да дадем някои блокове надолу. Ей, така, например. Как тук да дадем някои блокове надолу, така само да минем от страните, за да не изглежда изкуствено правено. Не, че има някой, който го гледа. Така съм свикнал. И бонус, това ни трябва за захарна тръстика, така че някъде и тук ще вара, тук нататък ми почва риболовния кът. Сега, това няма ми трябва. Ще взема безкрайният източник, който съм играл в рутината. Трябват ми 3 кофа с вода. Не точно 3, не съм ги изчислил. Тук една, всякъде и тук. И тук трябва да запомня. Всъщност нямаше смисъл да се разхождам. Езерото само по себе си е безкрайен източник на вода и няма смисъл. Готово, изгладихме го и ще си взема дърта от него. И вероятно ще използвам като кошче за буклук. Ще експлодира! Бъгнат клипа. Резаме всичките
тези неща. Кой се чупи? Не! Добре, няма проблем. Сброя съм. Бонствам мерси от Кримиерана, който кой знае кога ще слезе и ще взема. Сега тръстиката да оставим. Посъдим. Так, так, так. Готови сме. Остава само да направя самия риболовен кът. Трябва ми чест, табела. Значи чест, табела и друго. Така. Кофите. И това ще оставям. Ще хапна. Трябва ми пържола. Всъщност, като заговорихме за пържолите и за кравите, така че да видим дали е пораснала една от тях. Пораснала е. Оле, щях да я убия. Оле, добър, че трябва да беше. Айде, размножете се и пак трепа една от вас. Ще бъде татито, мисля. Или е малата, не знам. Така, радвам се, че ви харесват условията. Тя пържоли не се занимава за кучи само. Що се отнася до уита, това ще си го превърна в още бе хляб. И табела. Значи, чест. Готово. И табела. Не се правеше така, ето така. Готово сме. Сега чест, дърво, табела. И ще взема пръчките, така или иначе. Ще се обръщам. И гледам тук. Имаме още едно яйце. Ще го запазвам. Трябва ми за торта. Аз ще правя още торти. Що се отнася до това племе, те май си нямат крилица. Което е много добре, защото сега мога да... Ginger Shine. Yes, Iron Sword. Без това ми трябва мелан, така че как да са без крилицата и едновременно да са без другите. Ами лесна работа. Така правим ето, така просто. После така и така. Издигаме ето тук. Ето отгоре поставяме честа. Слагаме една табела. Така. Стола. Аз просто така обичам си го прехвърлям на другия ред. Атлиакс. Стола на Атлиакс. И сме готови. Сега просто трябва да убия Куина. Да съдяме. Куин, че е тъпа Куин с Iron Sword, където няма тайна без мелани. Несериозно къде отиде. Така. Мърчани, аз така си ги наричам. Гардове и ето я. Куина. Не ме видите много! Тъй като не ми трябва да видят, ще дефейт на вас. Ах ти малка, как се осмеляваш. Искам Куина, не вас, тъпи. Добре, едничката. Така сте я обиколили и не искам да убивам медицина. Айде, бий се с мен. Ох, стига си пускала тия гардове и не искам да убивам някой от медицина. Ох, не искам да убивам медицина, спрете да регенват и тая. Стига си бягала, върни се. Айде, бий се. Мъртъв си. Сега, какво ще направим? Взимаме това блокче сега. Тъй като не ми се връща особено въдицата. И да, и без това трябва да се върнем. Аз викам, мен не ми се връща, ама без това трябва да се върнем. Абе, объркана работа. Сега ми трябва захарна търстика, която имаме за да си таймна
тези, които не съм таймбол, защото искам да имам всеки вид. Имам Merchant, Guard и Ninja. Останаха ми медицин. Медицайн. Аз съм бизнес. Така, останало ми е едно захар и торта, която не мога да взема. И другата тръстика ще жертвам, ако трябва. Трябва да си таймна всяка една. И вероятно ще изтегля лист с предизвикателство, който да помага на survival или мод, който да затруднява survival, защото вече модовете за улесняване станаха прекалено много. Ти си мърчан, ти си медицин. Мърчан, нинджа медицин, мърчан, нинджа медицин. Тайм ли там? Feed testing snacks. Оф. Значи ти трябва... Още две ще взема, защото те могат са много претенциозни. Това не е никаква загуба, просто беше бъркин. Обаче, коя беше? Тирима. Джинджер, някоя си. Супер, вече имам медицин фейри и вече почти попълних списка. Единствената фейри, която остана е медицин. Медицин, само тя остана. Не медицина, извинете, бъркам се, остана и само Куина. Фейри Куин, само че тя е много трудна. Добре, не е нужно да ги регенваш. Седни на тортата. И ти седни. Така. Колекцията е почти готова, само трябва да събира едно Queen Fairy. Всички се отказват от мен. Да видим колко минути снимаме. Вече 16-та минута, тъй като епизод 5 не бъркам се. Всъщност да. Това е епизод 6. Не обърках се отново. Просто тъпа работа. Аз бях снимал днес предварително 3 епизода за качване, защото наистина скучно ми е, няма с кой да излизам. Един са Дянал на село, другата е на гости при баба си и да не ви разправям, просто имат някаква работа, всички не могат да излизат. Което е много гадно. Що се отнася до клиповете на Лига, съжалявам, че не снимам. Имам вирус в компютъра и вероятно ще си преинсталваме компа, така че ще си преинсталирам компа, когато докарам поне до 15-ти епизод на този... Това няма го седя аз. 15-ти епизод на моят моят survival. Тогава вероятно ще се мога преинстална компа или пък ако има една флашка и в нея мога да побера камтазията, защото обикновено се ползва за 30 дни тази камтазия, но аз съм я... Да не казвам какво съм приел, аз може да я ползвам безплатно. Това е стига. Ти, Джидос Мигос, идваш към мен. Аре. И сега отиваме да майнваме, както в края на всеки епизод, без торчове. Без торчове, учет торчове. От Magical Experience мода идваме с торчове, казвам ви. С торчове трябва да идем. Опа, не знам това му удари и не следвам. Скелетон. Най-неголемия ми враг. Така. Отделям официално 15. Това ще стигне сигурно за стак. Близо бях. Едно коло не ми достигна за стак. Така исках да бъда прав. И Ендерман има даже.
Айде гръмни ме отърви от мъките. Колко правиш, биса? Не, дей! О! Значи ме няма регенниш, нали, ма? Айде ми метни още една пошен, като егоистична. По-добре не го поглеждам този пич в очите. Още ми се пише. Само не му казва. Така. Пея си напрегнат сам наистина. Не ме мислете за някой ку-ку. Не те гледам в очите, бич. Да бъдки. Джинджер. Опа. Най-май нарочил. И какво е това? Ginger button kick the bucket. Иначе ми умрява. Silverfish, silverfish, silverfish. Значи това е капан. Те имат silverfishове вътре. Това не го знаех. Споредете. Това беше много зловещо. Ендерман, не знам къде са Диана. Разсърди ми се, че съм гледал в очите и край. Изчезна. Тук подлагах се по Magical Experience, но не трябваше да го правя. И край. Медицин фейрито ми изчезна и сега... Така е много опасно. Се става 50 пъти по-трудно. Защото след някой има хело в тези пещери, ако много си умра. Затова ми трябва телепат с мода, сега ще направя. Ето край, това някак го помина. Има заблокове по старомодния начин. Все пак трябва да ходя и да си таймвам лечителка. Тук такава ми трябва. Всяко се спална някой гадина тук. Как ще я прибия лечителката? Просто е най-добрата фея, защото ми да хелвата, освен хела. Какво още? Бие се за те, може се хелва сама и не е нужно да дадете захар. Ма умря. Тук така. Няма се стреми да таймвам повече. Каквото беше, така е. Оставам всичкия айран, ето 4 айран, 47 точно ми останаха. Това е да си поднигва сета. Само и ето. Айран. Айран нугет. Какво се прави с него? Значи толкова, еди колко си айран нугета са равни на един айран ингът. И освен това ти помага да правиш ето тези световични и най-различни кубови пешърплейдове. Обаче, чакайте да видим нещо. Тук имаше нещо, да искам да крафта. Това ми трябва камуфлаж. Ето вижте защо ми трябва bone meal. Брат, bone meal. Как това ще е bone meal като... Това не е bone meal. Да не би да... Добре, ако е bone meal... Дали е bone meal наистина? Трябва да се замисля. Дайте да тестваме, защото хем аз го виждам, че има стил, хем пише bone meal там, ако е така. Или става по двата начина. Супер. Не. Мамите се, че ми закриете кръстинг тейла. Така и трябва... трябва ми още един скелет или поне още една кост. Но спокойно аз знам къде има. Със сигурност не е долу. Не ми казвайте, че Iron NPC.
Супер, още една коин, където може да бъде тайната. Iron Imps. Последно помня, че в това село бяхме оставили една кост и една стрела и тук. Беше тук, но се закълна. Няма как да е изчезнала и изчезнала. Или съм я взел, или не помня просто къде се дяна. Ако някаква толкова ще слеза пак и ще се бие скелетите и ще остана през нощта. Така ще видим. Тук също има още една пещера. Не си нося торчовете, но ще им взема айрана. И вече съм фрашкан с айран, не ми трябва айран сетове. Супер мощен съм. Няма нищо опасно тук. Нали? Нали? Няма нищо опасно тук, това е просто една кратка пещера. Трябва бързо да се върнем при светлината, защото... И така. Още една пещера, която няма да експлорвам сега, да видим колко 26 минутки. Еми, супер! Вероятно клиповете ми вече ще са по толкова, по половин час някъде, 25-30 в началото ги правих кратки, но сега ще бъдат просто толкова. И не правим нищо толкова прогресивно. Сигурно следващият епизод ще сляза долу или ще проучвам някакви нови рецепти. Такива работи. Така. 7 айрон, сега да оставим това и... да слезем долу. Само, че ми трябва някаква фея. Ти идваш с мен. Ти ми трябваш на момента. Пера. Какво ще има? Не, и тук беше изпусната една стрела и един кокъл. Мисля. Това е скелетон, няма да видим. Надявам се. Сега искам да ме хитне нещо някъде. Извинете, ще паузирам. И така, здравейте отново. Последния път тръгнахме за скелетон, който вероятно открихме. Не падай долу. Be good boy, be good boy. Не падай долу. Не. В лавата! Какво правя? Какво правя? Какво правя? Не ме интересува една фея. Нищо не. Но пък без нея не мога да се изкача. О, не, идваш с мен. Та хора, както виждате, добре се подредихме. В другият епизод вероятно ще търсим начин да излезем. За всичко е виновен скелета, помнете. И така, до следващият път. Благодаря, че бяхте заедно с мен.